градче, разположено в скута на вечния Балкан, запазил спомена за бунта на непокорните от бунтовната 1876 година. Един край, насичен с почти самодивско вълшебство, който Феликс Каниц е сравнил с най-красивите места в Алпите. За той, който дойде тук, той в легенди се окъпва, с напеви от старинния обичай да ела да се изпълва душата му, с песни се омаева сърцето му. А те, песните на балканджията, извират изпод корените на вековни буки, стичат се неудържимо като водите на пръскалото, литват над Балкана, пробуждат слънцето. Само неблагодарен син и безсърдечен човек може да затвори душа и сърце за тези песни, които са съпътствали дедите ни от люлката до гроба, затова и не остаряват. Те са вечни като синевата на вечния Балкан, трайни и устойчиви като гранитния умрук на Ботев връх, горди и умайни като красивата Мара Гидия, волни като птиците, с тях светът става безграничен, душата широка, а ръстът на балканджията висок. Пели са песни, продавали са ниви, купували са пушки, възкръсвали са за живот. И ей така, както е било от край време, да утвърждаваме техните традиции с цялата им първична прелест, дошла от вековете, за да ни има върху духовната карта на България и в третото хилядолетие. Като ходя през лятото с дядо овчар на Бъзев дял, там минават много туристи и често ме питат: "Ей, момче, ти от кой край си?" Винаги им отговарям с думите на нашия земляк, професор Марко Семов. Ударете два диагонала на картата на България. Там, където се събират линиите, там е моят роден край. А пък ако ме питат, мога и друго да отговоря. Купете си билет, ако ви бие парата, и тръгнете по света. Там, където най-ви хареса, там, където водата най-ви се ослади, там, където небе и планина в чудна среща се срещат, там е моят роден край. А дядо, подпрян на гегата си, току викне след някой от туристите: "Поспри, пътнико! Поспри, бързай малко, седни на камък, сложи ръката на ухото си, каквото чуеш, той от паметта ти, каквото видиш, той от днешния ден."
си за спомен, китка в здравец, отпивам от чешмата, глътка жажда, разбирам, че кръвта вода не става и песен в сърцето ми се ражда. Казват, че полето ражда жито, Балканът песен, а народните песни обичаи са древни, но и вечно млади. И кой ли може да надмине силата и богатството им? Айде по-бързо. Айде сега, дичица, вземете си от рещиците, защото утре е Игнажден и трябва да полезем баба Мария. Готови ли сте? Готови ли сте? Готови сме, готови. Айде, вземахте ли си? Айде да тръгваме сега, да видим дали е тук баба Мария. Айде да викаме. Бабо Марио! Марио! Хайде, деца, погледнете да не е разхвърлено, да подревим. Днес е Игнажден и как ще ми се смеят, ако е разхвърлено. Хайде, бързо подреждайте, аз да видя кой вика. Бабо Марио! Кой вика? Бабо Марио! Станка съм, Станка! Бабо Марио! Ама ти ли си, Станке? Аз съм на Марио. Айде, влизайте, от кога ви чакаме? Днес е Игнажден, кой първи ще ни полезе? Ама ние ли сме първи? Вие сте първи. Хайде, влизайте, влизайте. Хайде. А сега минете край камината и да видим какво ще ни благословите. Да ви даде дядо Господ много ладенца. Да ви даде дядо Господ много яренца. Да ви даде дядо Господ много теленца. Да ви даде дядо Господ много кончета. Да ви даде дядо Господ много прасенца. Да ви даде дядо Господ много пиленца. Да ви даде дядо Господ много патенца. Да ви даде дядо Господ много здраве в тая къща. Дано. И вие да сте живи и здрави. А сега елате край паралията, да ви поканим, да си вземете нещо, да ви дарим. Елате, деца, елате, вземете си. Хайде. Бабо Станке, аз си взех сливи. Добре си се взела. Аз пък си взех ябълка. Добре си се Вземете взели. си, дечица. Айде, взехте ли си? Взехте ли си каквото баба Мария е сложила на паралията? Взехме си. Айде да на си вас тръгваме. Да сте живи и здрави, че ни споходихте на Игнажден и ни благословихте да е щедра годината. Айде да си тръгваме. Айде да си тръгваме. Да сте живи и здрави. Айде да си тръгваме. Живи и здрави. Хайде. А моята баба често казваше, какво му трябва на човек повече? Една хубава песен, малко сила под краката и ей този Балкан. От нея съм запомнила, че голямата, красивата песен няма залез. Предава се от уста на уста, прелива от душа в душа. Песента беше духовното имущество на баба и тя се предава от поколение на поколение, както пендарите се подават от ръка на ръка. Тя ме научи как се пее и в мъка, и в радост, и в сил, и в делник, и в празник. Когато си отиде от този свят, тя се превърна в песен.